За трета поредна година Административен съд Варна организира благотворителен коледен базар. Средствата, събрани от инициативата, ще бъдат дарени на малката Рали. Детето е на една година и 5 месеца и страда от много рядко и тежко генетично заболяване – синдром на Лии. Симптомите се появяват 6 месеца след нейното раждане. Надеждата за нейните родители е в ново лечение с стволови клетки в чужбина, което обаче не е в състояние да покрият със собствени средства. Традиция в нашия съд да се провежда такъв коледен базар, но от 3 години работим с Центъра за социални услуги към община Варна. Всичко това, което виждате тук, е изложено на масата, изготвено от деца, които са в този Център за социални услуги, като за първи път тази година се включват и съдии в изработката на тези атрибути тук и деца на съдии. Иначе е традиция в съда да се провеждат такива коледни базари, но от 3 години работим с този Център за социални услуги. Сумата, която ще съберем, ще дарим на дете болно от много рядка болест, синдром на Ли, и се надяваме да му помогнем. 3 дена ще бъде коледният базар в лоето на Административен съд Варна, като всички събрани средства ще отидат изцяло за лечението на малката Рали. На базара могат да бъдат открити най-различни коледни изделия – картички, свещници, коледни играчки за украса и много други ръчно изработени сувенири.